Госпожо Председател, дами и господа министри, уважаема госпожо Александрова! Вие също сте прочели мотивите, но не сте ги разбрали. Институциите, които са подопечени на изпълнителната власт и които трябва да борят корупцията, не работят. Даже министър-председателя абдикира именно със структурирането на КПКОНПИ. Отговорността му към дейността на работа на ДАНС, звеното за борба с корупцията, на БОРКОР. Резултата от анализите на БОРКОР по отношение на законодателство и изследваните 82 закона за корупция. Къде е? В кошчето за буклук. Изследваните над 80 000 обществени поръчки и препоръките към Министерски съвет. Какво се случи? Нищо. Накрая механично сливане на звена, за които отговаряше Бойко Борисов в КПКОНПИ. Очаквате да има резултат? Няма да има. Защото събрахте аналитична дейност с репресивни действия по отношение на борба с корупцията. И говорите за превенция, за пресичане. Няма такава. Знаете ли защо? Защото вие и вашето управление стимулирате да има такава корупция. И в мотивите сме ви разяснили, чрез назначението на некомпетентни партийни в администрацията, чрез двойствено законодателство, което чиновникът да тълкува. И чрез хаос в институциите, които трябва да се борят с корупцията. Ето това е отговорността ви. Но вие имате интерес, участвате в тази корупция, всеобхватна на всички нива, арогантна, безскрупулна, развила се до мащаби, които са нетърпими за българските граждани и те са навън. Защото очаквате чрез корупция да се възпроизведе отново подкрепа за ваше управление. Никога това няма да се случи повече. Никога ваше управление няма да бъде допуснато, след като в такива мащаби сте стигнали да развиете време и иновации в корупцията. Благодаря, господин Янков. Господин Генов, заповядайте. По начина на водене, госпожо председател, обръщам се към вас. Не може, господин... нека да приключим процедурата. Нека да... Не с такива парламентарни хватки. Нека да приключим процедурата и тогава ще ви дам думата да направите по начина на водене. Ще приключим процедурата, ще бъда много кратък. Нека да завършим с дупликата, господин Генов, и ще ви дам по начина на водене. Моля ви. Нека да спазваме процедурата. Има ли други реплики? Няма. Заповядайте, госпожо Александрова. Ще имате 2 минути по начина на водене, господин Генов. Уважаеми господин Янков, аз ще бъдам...